който и той ще снима. Да, вече снимам. Давай, реди. Юху! Играем на ранкет, това е новия ми профил, не ме винете зла. Да, не го винете. Просто той има нов профил в YouTube. Защото си загубих другите профили. Да. Rush Hour. О, аз мисля, че съм много зле на това. О, при мен има 2 беара. Браво. Ето това. Ти на кой ранг си? Уу. Ще го върна, нали? Да, защото преди бях голд. Аз бях Diamond от стария ми профил. Не. О, е. Аз знаех, че беше Diamond. Ама... Добре, мразя. Просто няма да говоря. Моят приятел умря. Добре, защото спектейквам просто. Добре, аз видях какво показва. Наблюдаваме го. Ето го, най-добрия. С най-добрия профил. Преди имаше много добър профил. Той така ми каза, нали така? Да, от 2021 имах много добър профил. От 2022 де. 22 има много добър профил. Ама го загубих. За жалост, не знам защо. Не, питай. И по-добре. Хора, тя не умират. Какво трябва да направя? Ами аз съм наблюдавам. Не, то верно ли? Има спешъл скина на дракона. И си мисля, че може да ме бутне. Той се опитва да те бутне. А то, видя ли какво и може да покажа? За малко. Да, бе. То това ме хвърли към машинката за бутане. То верно ли падна и да го направя? Ела. Аз съм 18. Аз съм 80. Видали ти. Ми хора, аз като стигна на Silver 2, май ще спирам видеото. Що? Слагам телефона ми тук да се зарежда. Добре, баба. Добре, баба. Не слушате какво говори. Молете се да няма банот. Като владеете, кажи, Добре. да отида горе да ти стъпля да ми Добре, после ще ти кажа. Може ли, като ти кажа, да дойдеш тогава, че сега с Тошка снимаме? Благодаря, баба, обичам те. Говори с баба му, да. Ти можеш да си спреш на пауза снимането. Не знам как. С пауза бутона, очевидно как. Цъкай реди. Аз Хора, го видях. продължаваме, говорим с баба просто. Да. Ако мислите защо качеството не е толкова хубаво и просто виждате ето това кръгове, което снима, да знаете, няма друго приложение за екранен запис, което да снима. Да. Да, аз снимам също от него, той ми го Това не показва. съм го играл. Аз съм го играл. Да, е. Да, играл съм Какво го. съм правил? Тук... май. Тук трябва да се защитаваш от тея. Играл съм го. Трябва... Ако има червени кръгчета, трябва... Умря. Аз побягнах и то не ми даде да побягна. Бати странно. По-бързо трябва. Да си скочи. Хора, аз загубих 45, защото явно не ми дава да хода в Да. тази игра. Аз ще играя сам докато чакам. Добре, не. Тук аз Да съм... знаете, хора, приятеля ми само двама са елиминирани при него, да не говорим, че аз бях втория. Вече са елиминирани 4. Бягай! Бягай. Това е много трудно. Аз съм го играл и без това. Аз съм на Rush Hour. Браво. Хора, ако съм слаб, не ме винете, просто не съм играл доста време. Да. Даже има и лилави кръгчета. Откъдето от тях трябва да се защитаваш също. Да, от всичко трябва да се защитавам, значи. Да. Ако видя лава или червено, се защитавам. Да. Прав си. Да. То ме бута. При мен са червените. То ме бута. Мале, аз съм истинска детка, ако някой има бутни. И аз.
Ти на кое играеш? О, не! Не! Нямах изход да мина. Да бе, то това не скочи, загуби ми пак ли бе? Няма Това не нищо. ми даде, плюс 20 хора не съм загубил. Айде, с Тошко влизаме пак в една. Да, реклама. Тошко след всяка игра му дава реклами. Даже и на тебе ти дава. Не, на мен не ми дава. О, но малко да не го казвам, защото ще ме бан. Аз това не Тошко. Той спечели пак. Да. Хора, падна му се топка. Емоут топка, приеми камата. Чакай. Ти ли? Хора, трябва да пишем кода на стаята. На тимът. Той сега правеше кодът. Той сега правеше код от моя телефон. Айде, започваме. Ако ми излиза реклама и без да искам натисна това, затова съм си го сложил тук. Не. Майко! Хора, Laser Dash. Лейзър даш. Много е труден. Аз съм играл Laser Dash Legendary. Аз не съм го играл. От миналия профил, като бях Diamond. Аз играл ли съм го? Не. О, да. Аз съм по-голям. Все пак ще качим видеята, те са готини. Нали така? Аз се видях. Това с зеленото името, това означава, че е мой приятел. Ние играем с една игра. Да. Ето го, това с зеленото. Рекрум. Той така се казва, нали? Тити Рекрум. Хора, Не минете, ако името на ми е наистина подобно на Рекрум. Просто много харесвам играта. Ще има и видео на играта. Ако видите дескрипшъна ми, ако видите това за канала. не, аз умрях. Видите, само да ви кажа. Хора, трима сме. О, да. Аз съм вече бронзен. Моят приятел е бронз. Това беше много гадно, защото като започна този апдейт ми изтри миналия Gold 1. Gold 2, да. Guys, I'm literally waiting here in line. A Разбира се, реклама на Стила Бендрат. 50,000 a second. Какво знаеш ли, че това е в Roblox? Пича го играе. Буквално си е направил. Пича си е направил игра просто. И стил много. Хора, Аз няма аз игра. почти съм дед. Хора. Оу. Едно в едно съм. Море. Той е добър. Аз дам реди. Плей. Трябва сега да се достигна до Gold. Хора, загубихме едно в едно. Не очаквах, че лазерът ще бъде там. Пак. Хора, плюс 75. Моят приятел започна игра, така че аз трябва да започна и аз игра. Да, трябва да си върнем ранковете О, задължително. хора! Много исках. Лазер даш. Аз го имам даш. Това на емотовете ли беше? Да. Да, на емотовете ли. Айде. Аз ще си сложа моя любим зай. Ето. Хора, моят приятел, аз и моят приятел много харесваме едни и два емота. Аз харесвам това куче, което вие видяхте преди малко. Аз А моят харесвам приятел един. харесва Бъдс Бъни Зайка, ако го знаете от анимацията. Да, ето го. Аз ще ви го покажа. Ето, може да го видите. На бе... Моят приятел беше на ръба на смъртта, играе блок Лейзър даш. Буквално, ако те ма бутнат, аз няма да кажа няма да кажа някаква глупост, подобна на която знам. По-добре да ни казвам, знаеш ли що? Ще ме бамнат. Както стана с Мати. Бамна ли не се го нека? И по-добре да го бамна. Ние не сме приятели вече с него, защото той ми чупише в една игра танковете. То глич на играта моят. Ама полиция.
Чакай, в меч арена ли ти ги чупила? Не, една игра в Roblox. Тренинг матч. И ти отмъсти му. Не питай какво му направих. О, да, знам какво му направи. Какво? Ти си му го правил много пъти. Не. Даже и по-лошо. По-лошо! О, значи наистина си му направил нещо лошо. И накрая майка ми си вика, хващай пътеките. На тебе ли ти го вика? Еми, на мен. Започнах игра. О, хора! Бак! Там има патот. Прингъл, да. Аз съм около един приятел, аз сега не игра заедно с него, защото той умря в моята игра. Ето ги тея. Сега трябва да ги съпаза. Ако не знаете кой е... Хора, играем около още 2 игри, ако успея да съм на първо място, даже една. Ако ето го зайкът. И свършваме, защото тогава стана Silver 2. Хора, надявам се да ви харесва видеото за сега. Ще има още една игра по нея. 2, 3, може даже. Даже... И хора, моят приятел играе на Подбаш. На нас ни се пада лейзър даш. Имам шанс да спечеля, аз бях много добър преди. О, не. Майко! Аз грешнах играта. И накрая това ме бутна просто. Бях от смъртта на умра и после една червена калинка ме бутна. Еми, лев. Айде. Хора, моят символ е кучето, на моя приятел символа е зайка. Да. Еми, мисля да приключваме. Ще приключвам видеото. Да, не гледайте тази реклама. Едни-две игри ще играем. Само да мина тъпата реклама. Едни-две игри. И такова. И започва и свършва видеото. На Stumble Guys едни-две игри. И свършва видеото. Моето. Хора, ако чувате някакви звуци, това е моят приятел. Да. О, хора, на една игра сме зависи на кое място ще бъдем обаче в тази игра. И трябват ни само 20 точки. И стигаме до новия левел. О, да, супер. Моят приятел е на Супер Уотър Парк. И само един може да спечели. Това е малко гадно, нали? Да, и на моя приятел играта даже има който има лилаво име. Да знаеш, че тия с лилаво име са много добре. Така ги водят, бе. О, хора, Лейзър Даш, явно това е последната игра. Има ли някои, които са с зелени имена? Не. Ти с кое име беше тогава от миналия ти акаунт? С бяло. Бял? Да, Роботек 3000. О, да, аз гличнах играта. Ако искате, ще си инвайт на миналия акаунт и ще ви покажа как е бил и ще ви покажа последния скин, който бях на него. Добре, аз умрях. Майко, хора, да ви кажа, че ми забива. Аз съм на лава. О, видях. Майко, хора, видяхте ли колко близо бях до умиране? Молете се да спечеля аз. Да. Yes, хора. Печеля играта. Иди спечели. Печеля! Ами хора, това беше видеото от мен. Сега финиширах и аз също. И един тук, да, лев. И това беше всичко от мен. С моя приятел. Надявам се, че ще ви е харесало видеото. Чао, приятели, да надявам. До другия път.